Ето, този е! Насам! О, не! Тамплиерите! Ето ви! Проклети да сте! Неподвластни са на магия. Неподвластни са на вашата магия. Чувствам се по-силна. Това са мракити. Те ще увеличат силата ви. Докажете, че ги заслужавате. Добре, момичета, да им покажем. Оптична завеса! Тя ни ослепи! Използвайте слуха си, като в учението. Устояха на магията ли? Не, просто не знаят кога да спрат. Ураган! Тези мракити лесно ще вземем пламъка. Глупачки! Има много по-голяма сила от драконовия пламък. По-силна от дракона? Да, и ще бъде моя, точно както вие трите сте мои. Това място ме побърква.